Опасно е при това заболяване, че то започва идентично с другите вирусни инфекции, както и грипа, с висока температура, с катарални явления, т.е. болки в гърлото, има едни специфични петна на копли, които се появяват на лигавицата на устата, които само може да ги забележи личния лекар, след което, след повишаване на температурата, се появява и специфичния обрив за морбили. Това е ситен обрив, който започва от главата, за ушите, по лицето. Изключително е характерно при децата, защото лицата им стават изключително червени, след което този обрив продължава надолу по тялото. По време на обрива детето е много заразно, както и е заразно по време на инкубационния период. От изключителна важност при всяко едно заразно заболяване е точно този скрит инкубационен период, защото в последните дни на периода детето, възрастният човек, който е заболял от морбили, е изключително много опасен. Тоест най-много вируси се разпространяват при кихане, кашляне, разговор с други деца, игра с други деца, разговор с колеги. Така че точно този период е от важно епидемиологично значение и за това нашата задача е колкото се може своевременно както да изолираме болния, така и да вземем мерки спрямо контактните. Когато вече сме изолирали болния, ние задължително трябва да предприемем мерки в огнището в отношение издирване на контактни и съответно провеждане на епидемиологичен надзор, т.е. проверяваме абсолютно всички дали имат редовни имунизации срещу морбили. Ако има такива деца, които не са с нередовни имунизации срещу морбили, било то реимунизация или имунизация, препоръчваме в рамките на 2-3 дена тези деца да се обхванат, както и да се провери абсолютно всички живеещи в това населено място. В това село да се провери като широк кръг и тези, които наистина нямат данни за имунизация, да се обхванат. Тези мерки, както вече каза доктор Нанева, трябва да бъдат комплексни. Тоест, брежата от общо практикуващ лекар, кмет на селото, съответно рези, други институции, билото социални, училищни, детски градини, и нататък, училища, трябва да бъдат комплексни и много бързи. Имаме много голям поток, хора, които идват от чужбина. Тоест, това са временни работници. Това са население, което работи в чужбина, идва тук на почивка в България, така за по 10 дена, по един месец, съответно, които идват от страни с случаи на морбили. Тези хора са наистина много, много опасни, как да кажа, за разпространението на морбили, защото ако те са имали контакт с случай на морбили и те нямат имунитет, те могат да станат източници на зараза. Затова ние препоръчваме на работодателите, които дават работа на такива работници, кметовите, които знаят, че имат такива временни работници, просто да им препоръчват, ние не можем никого да задължим, да им препоръчват да си направят изследване за антитела срещу морбили.